Добре дошли в апартамент терасата. Стилна и просторна трапезария, напълно оборудвана кухня, готова за кафе гурме или тейк-ауей настроение. Голяма светла дневна, удобен диван за филмови вечери и пълен релакс. Звездата на апартамента – терасата. Голяма, светла, дава усещане за собствен малък оазис в града. Тук можеш да пиеш кафе на чист въздух, да вечеряш навън или просто да си вземеш момент за себе си. Продължаваме по коридора, който свързва уют и функционалност. Тоалетната е модерна, чиста, удобна, точно това, което очакваш от място, направено смисъл. Най-изисканата част на апартамента – премиум комфорт, огромно легло и собствена баня с вана. Тук усещаш онзи лукс, който не се описва, а се преживява. Втората спалня е бижу. Просторна, стилна, изпълнена със светлина. Идеално място за пълноценна почивка. Тук си лягате с усмивка и се събуждате от починали. Третата спалня е истинско убежище на спокойствието. Модерна, тиха, комфортна. Леглото гарантира дълбок, качествен сън. Частният паркинг е равносилно на подарък от съдбата. Тиха локация, но близо до всичко важно и морската градина.